О, благодаря. Всъщност никога не съм преставал да я обичам. Тя е страхотна жена. Отдавна съм превъзмогнал факта, че ме заряза. Мисля, че отново можем да бъдем заедно като едно добро семейство. И мисля, че ще е добре и за двама ни, и за детето даже да се съберем отново. Да върнем времето, което беше едно време. Ако трябва да съм още по-прям, да, обичам те, искам да сме отново заедно. Ох, не. Виното ми е прекалено малко, просто не мога ти... Не знам от виното ли беше или от нещо друго, но отново се почувства като едно момче, което преди години доведе тук. Всичко беше толкова хубаво. Мисля, че можем отново да бъдем едно прекрасно семейство. Не мога... Разбираш ли, трябва ми време да го обмисля това. Виж, аз не искам да ми даваш отговор още сега. Аз и не мога. Просто исках да разбереш какви са чувствата ми към тебе. Защото аз все още те обичам. И бих направил всичко, за да започнем отново и да сме заедно. Да бъдем отново това семейство, което всъщност бяхме. Признам си, че се замислих какво би било да сме отново заедно с Владо. Нямам така смелостта да си го представя наистина, но днеска след това, което той организира за мен, след тази романтика, след като ме доведе на място на първата ни среща, наистина се прокраднаха такива мисли в мен и не знам, може би било много хубаво да сме отново заедно, просто трябва ми време, може би, да помисля, не съм сигурна. Три дни след романтичния пикник, Зорка и Владо отново са заедно. 38-годишната жена е ентусиазирана от този факт, но е притеснена как ще го съобщи на дъщерите си. Много ме беше страх как ще отреагира Деница. Просто сърцето ми се беше свило. Да, за Калина е ясно, че ще много да се радва, като и каже, че се събирам с баща и нормално е, това е нейния баща, но Деница наистина много се страхувах. Що не се събрали, това значи, че ще дойде да живее. Това не значи, че някой пита ли ме? Престанете. Ма кой ще те пита, бе? Аз никой ли съм в това семейство? Той не ми е никакъв на мен. Ма на мен ми е някакъв, значи, че... Стига! Ма на мен не ми е никакъв. Аз коя съм? Мене трябва някой да ме пита. Деница, престани! Не мога да повярвам, че ми го причинява това. Много добре знае, че не го понасям и че въобще не се разбирам с него. Винаги, когато дойде, винаги ми се прави на умник и винаги ми казва какво да правя. Ама какъв е той? Той не ми е никакъв. Стига, върни се, нищо не е станало. Какво е станало? Не съм казал, че ще дойде Владо тук. Ма за какво трябва да те питам? Аз не мога да те питам какво да правя с моя живот. Калина се радва, вие двамата, тримата сте си заедно. Ти, Калина и Владо заедно, щастливи заедно. Владо се държи много добре, и с тебе. Ма той не ми е никакъв. Какво значи? Той се държи... Не мога да живея с човек, който мрази, аз не го понасям. Никой не е казал, че ще живееш. Ма той ще дойде, със сигурна съм. Щом сте се събрали, ще дойде, убедена съм. Престани, къде? Деница, къде отиваш? Това беше прекалено. Наистина беше прекалено. Да, бях горе-долу подготвена, че ще отреагира не добре, но това беше наистина просто прекалено. Владо не е никой, не е такъв. Аз съм убедена, че той ще положи много усилия, ще направи всичко възможно да се сближи с нея и ще се държи много добре с нея, но тя просто не иска да му даде никакъв шанс. Много добре знам какво ще стане сега. Ще правят пак нещастливото семейство тримата. Аз къде? По средата, където се падна. Ама аз съм никой, забравих, че съм никой. Просто не мога да живея тук повече. И сега Калина ще почна да ме дразни